Ти снимаш ли между прочим? Да. Добре си. Качи ти някой клипче. Е, много ясно, аз ти наш пит. Това е истинска реклама в момента. Оне, колко ти направи там? Успели да го мине някои от своите клипове? С ванката. Не, между другото, ванката е на първо място от 2000 и нещо там. А, не, бе, чакай малко, мога някой туториала да ми е минал. Не може. Ти правиш обаче... нещо реклама, спамиш ли се някъде, то тига работа. Мен инвайтен фен у партито и веднага почва да прави реклама. И кай, ти мен знаеш ли мен, това ми е канал, абонирай ми се. Шипком. Оле-ле. Портнах се на някъде си. Е, извън лоси ми. Шипком. Шипу. Е, бе, стига, бе. Се получи то, между прочим, и това не е Shadowman, чекай, това ми от модела ти, да рекох, че е Shadowman. На чисто и друго, аз викам, айде сега рискувам, докато е на мене, няма да ме, да ме сайлансне, да си докасна полиморфа и той взе, че ме майн призна накрая точно. Ако го бях фейкнал, може ми щеше да... Ама той пак те ми налаха е бахти ден. Ни пита, това Христо ли е? А, оно всъщност да е, Христо. Ама не това Христо. Обаче това, ти като го качиш, това хората ще викат, мале, какъв е това меч, дай ти взел. А, тук ни е сигурна победата, знаеш? Що така? Оф. Защото колко играчи сме. То няма ни да е рейтинг, нали? Чистено превъзходство имаме. Е, едно време е даваше, сега не дава. Е, ми левка и тогава. Ама той тигъра... Той колко субскрайбър има между другото? 300 мисля. 300... Пък, значи аз го настигам, бе. Вие не сте ли си направили реклама там на каналите? Не сме, ма аз само с тебе съм си направил. Е, защо така го дискриминираш? Е, не го, бе. Просто не сме. Но не сме просто. Ма ти си са друго, аз така се замисля, аз мога да сайлънс на дъкато и той нищо не мога прави. Е, мога да се ползва меле умението. Е, да, бе, ма само толкова. Оп, ще го пътим това. Ще го само съм паладина. Каунтър, охо, тия нищо не направиха. Тия са трагични, трагични са. Да, не се знае, само да умра. Ей, какъв беше това обредно? Да. Бокъм. А те пиги мен. Опитам се. Поливам. Взех го. Яхи ми малко. Довършвам мейджо. Ей, бе, как бе? Трябваше го бред. Това ли си, бе? Какво? Овцата са те направили. Казвай като е полиморфно, защото я не всеки път виждам. Оф! Заради екзорсизма ми смени тарката и им познах хори шах на тоа. Опа, какво става, но сваля тоа. Много бавно го сваляш. Еми, мейджо е бавен. Аре бе. Между прочим, да знаеш, че можеш с блинк да си махаш тън. Да бе, да бе, да. Ще го забравям, човек. Просто нямам я практиката, нали това че казвам. Това е готово, да. Нямам и бега с 15% спин. О, това беше страхотен къмбъщен от моя страна. На края на арената, такъв най... Перфектно. Най-добрия. И това ще е саланс. Аз нямам саланс. Идеално. Е, за малко да го взем с чука, е. Много бързо записваш, така мога да не ми е заредил и влезнеш самичък. Ама аз те виждам на картата за това. Аха. Трец. Аз съм извисил тая игра по някъде. Конкуерор в Накстрама, те са так прасти, че трябваше да си я взем, докато можем, ама глупа съм. Аз ще не знам, ачивментите ми ги вземаха, аз имах Real First. Нищо важно е титлата да има. Ама титлата ме е страх да проверим, ако стъкнем на нея, дали на нищина ме изчезна. И затова не си гледам другите титли. Що ни само с нея. Много са ги махнали примерно, а много ти е туря на тази титла в момента да не мога да ми я махна така. Сещаш се? Да, бе, разбира. И ако речем да сменим, да изчезне. Да, да, да. Еми да, прав си нещо, бе. Като нищо чудо.
Охо! Вие му крилата. Ех, тъмън да го... Всеки път така се опитвам да ги... Сана съм да не мога ме... Фирната ти не се получава. И мила стратегията. Но най-тук да не изкараш колкото цар. Къмбъчен. Само съм готова. Права полиморф. Взей го. Ако имаш... Колко имам? Такова. Чувач. Да. Стана го, айде. Взех поли, ама много малък поли. Ами ще почнем ти в Blizzard, играл ли си, е? Не. Игра играл. Че тъпанар, не ми прекъсвай тука, маната не ми взимай. Крадец, дева циган. Гля го, пак краде! Не, не, в момента не крадем. Ай, суга, бе! Ние се взимаме, това не е кража. Ще го понина. Иди малко, 10 секунди, бе, човек. Това опитай се го убиеш, са. Опитам. Кот мога права, ама. Ще взема още един. Взе го. Бред. Ако имаш такова, имам много демки. Не мога да го прекъсвам. Само съм. Това беше вето доброто комбо, арси, бе. Аз само мога стънем. Давай. Влизам им. Блинквам до това. Бретвам ги и двамата. Кой странна ми? Взе го, фул поли. То се прибира. Мога го вземеш там. Кво да го вземеме? Па да я знам да го направиш не. Да го хитнем с то с оръжието. Това мога направим. Ще го вземеш, да. Оп, само съм го. А не знаеш, то не бият по мене. Мене ми бият супер много демидж. Ако тръгна да ме бия, съм умрел. Крица ще ми мане балона. Тъмън да му фърни чука на това. Развлекал тренинче. На малко мана си между прочим, виждаш ли? Виждам, ама. После не блинкаш над некоя такова. Няма много какво направо, още. Крица тринкна. Као се свърна го. Аз още не съм спорил към бъчен ли, бе? Оп, глупако. Това ще не бе. Аз ти имам да... таком. Ще го полиморф на това и отивам и евокейтвам. Евокейтвам, няма какво ми я правя. Няма какво, няма. Но не мога да ти прекъсне сега, като си по зафираш току-що. Точно. Бе, би мене, бе, нали биеше флукс, а така, би го него. Благодаря. Пускам към бъщен. Имаш ли хамър? Аз подел го станвах там. Аз ще го полина. Де го? Мога да го станам съм веднъж. Ще го станам съм на кас. Ход трик. Аре, наби демиджа ме. Само съм на кас. Успях май. Или не съм, не съм сигурен. Ще взема поли. Хамър. Фул поли. Ход стрик. Я следне малко. Айде, седем там. Айде, не мога тринкета, нямам тринкет. Блокнам го. Ход стрик. Аз съм стънал това. Гледай го. I'm one damage of lethal. Oh my god, it's so lucky! Пусто на, бе! Очевидно нищо. Лагнах! Ама аз лагнах много сериозно, бе, човек, преди малко. Аз нямам мана за нищо. Ще трябва да пия. Жалко, че не мога ми стилваш на мене да си пушим това за маната, да ми го вземеш. Да. Се опитах да напади също, да го стана съм да не ме фирне, явно му е по-голем рейнджър. Те не се получава. Аз няма какво да правя просто. То педрас ми спи мана. Не, спи мани, бе, ние нямаме мана. Свърша ми маната, аз гледай, че аз съм на 18 камана, аз ми трябва да гъри. Бутон на риф арена нищо не прави.
Да, трябва да му сложат кода. Трябва да си Out of Combat. Не, ма, аз съм го играл в Blizzard и знам, че не трябва да Out of Combat. Е, да, принципно, да. Абе, човек, знаеш какво стана? На... Беше на, на 10% няколко беше, при което аз лагвам. И се връщам в играта и он е хилнат на 70. Не знам, ти разбрали, че съм лагнал. Беше на малко, ама... Е, беше се там скрил за 20 хилваше с холи лайтове. Тие ни дидосват, значи сега. Какъв ли е шанса? Само ни дидосват, нас протата.